Кой каза, че традицията и технологията не могат да вървят ръка за ръка? Здравейте, аз съм Иван Цекин от дърводелска работилница Цекин. В моето семейство наследих не само интересна фамилия, но и изкуството на обработката на дърво, което предаваме от баща на син вече поколения наред. През всичките години създавахме много и интересни неща. Едно нещо обаче ни липсваше и това беше позиционирането ни онлайн. Като човек на изкуството, техническите неща винаги са ми били предизвикателство. Затова се радвам, че открих Селави. Буквално за час създадохме онлайн магазин. Лесен за нас и удобен за клиентите ни. Това е перфектната платформа за бизнеси като нашия, защото може да се адаптира изцяло към специфичните нужди на занаятчийските ни изделия. Системата позволява лесно да добавяш продукти, да създаваш атрактивен дизайн, който отразява стила на твоя бранд. Препоръчвам Селави на всеки занаятчий и предприемач в този дигитален свят. Това е начинът традициите да намерят своето място онлайн и да достигнат до повече ценители на ръчната изработка и запазване на българският занаят.